Здравейте! Аз съм Любомира Любенова от агенция за онлайн маркетинг MediaStart. В това видео продължаваме да си говорим за видеомаркетингът, като този път ще ви дам няколко практични идеи какви типове видеа може да реализирате за вашата компания, за вашите продукти или услуги. Първият така най-разпространен вид видео е фирмената презентация. Това е видеото, в което вие показвате кои сте, в какво вярвате, с какво се занимавате, но го правите по ненатрапчив начин, а може да е чрез забавна история, може да не е забавно, но да е с история около създаването на вашата компания. Има много различни методи, които може да се използват, за да бъде то гледаемо и дори хората да искат да го споделят. Това е смисъла на фирмената презентация, да бъде лесна за гледане, да не бъде помпозна, да няма високопарни фрази, но просто вътре да се личи кои сте, какво правите и какви са вашите ценности. Следващия тип видео е образователното. Може да образовате вашите клиенти или потенциални такива за услуги или продукти, с които пазарът не е запознат. Например, може да произвеждате нещо, което хората не знаят как да ползват. И вие може да имате много добър продукт, но никой да не знае за него и никой да не знае как се ползва. Именно за това служат образователните видеа. В рамките на 2-3 минути да разкажете за свойствата, за качествата, за използваемостта на продукта си и така да спечелите повече гледаемост. И не е ли по-добре хората да не четат дълги опътвания, а просто да изгледат едно кратко видео и да видят продукта наистина за какво служи. Ако пък организирате различен вид събития във вашия бранш или дори вътрешно фирмени малки събития, добре е да ги заснемате в видеа, за да могат повече хора да стигнат до тях. Заснемането на събития е доста добър начин да покажете какво правите, как го правите и много повече хора от реално присъстващите да се чувстват така, все едно са били на вашето събитие и да изчакат следващото. Друг тип видео може да е имиджовото. Имиджовото видео не е задължително да съдържа конкретно послание за продукт и за услуга. То може да съдържа история, през която вие пресъздавате усещане, емоция, някаква ценност и тази история да е близка до определените ви целеви клиенти. Тоест, ако заснимате видео за продукт, който е за здравословно хранене, може чрез едно ефирно, хубаво видео, което създава положителна емоция, да стигнете, например, до работещите майки, ако това е част от вашата целева група. И това видео е изключително подходящо за имидж, защото освен продукта, освен това какво правите, вие всъщност казвате каква е атмосферата около продукта, каква е атмосферата около вас. Един много приятен стил видео, това е видео препоръката от ваши клиенти. Тук обаче е много важно тя да не изглежда много нагласена, да не изглежда притруфена, а да изглежда като наистина реални добри впечатления от клиент, който наистина ви ползва. И тук, моля ви, не поставяйте лица, нито слагайте думи в устите на вашите клиенти, защото това изключително много си личи при такова едно видео. И се личи, че примерно човека е ваш познат, близък приятел, който просто се опитва да ви помогне и да каже нещо хубаво за вас. Ето това бяха основните типове видеа, които може да ползвате за вашия бизнес. Ако искате да следите повече информация относно видеомаркетинга, може да се абонирате за нашия блог в YouTube. А ако се нуждаете от екип, който професионално да реализира вашите видеа, може да се обърнете към нас на info@media-start.net. Ще ви очакваме!